Това където е триъгълничето, такова нали. Червеното триъгълниче ми се падна. Остата. Там не е спаси. Видим един! Аларата като така... Целим! Ядем и кухарчето. Да ги накараме тези мечка да дойдат към нас и ние да пуснем кухарче. Ето тук е лото. Карам ги просто да. Маше ли сега зими много? Можем да се снова. Пусни куфърче тук. Айде сега едно да се направим, че бягаме така назад. Подожди пари. Долу. Нок. Тук ли? Айде да жреме там. Но там където е това заската. Ама той е зад тебе. И там напуснеш, и там напуснеш куфърче. Успеем, спокойно. Аз ще ми вземем по-бързо, по-бързо. Идем, чакам. Тук искам да вземем по-бързо.
принципе, из окна всем один. Я буду целить, не знаю. Трансы, чем я еще вставлю. Вот эти на вот так. Это же весь куфр чипс сам, а то на уважу. А что ты падаешь? Тогда цели нет. Саму, вот не кувырчу, тут только ногу открыто. Штиву, бриха, мама. Это много что бывает. О, нок. Мадине ему нок наставит. Сразу ходим. Да ты еще просто живи, молоты. Той на... Той бешит мучка, ты то какой-то нок нас мал. Ма, той не му взе картата, аз го убих той, който. Цели ме? Тото пъжи там картата, където е убит. Ето ма! Какво бе? Аз тук убих. Той е... Не знам. Аз дори нямах снайпер на оръжието, което го убих той. Който. А тук има. Зад нас има някакъв, който си се мъчка също. Ние сме носили хора, така че не ни влизате по хора. Не, добре. Вариант е да влезете, ама иначе. Не, не. Что? Мене мелце ли? Чакай! Ето тук се качиме, просто тук ще бото ще те хилне и ще си готов. На къщата горе, ла. Аз ще дам внучка тогава. Ти дам внучка, аз ще ти дам. Ние поне ги виждаме тега къде сме, така че ще може да бъдем. И отпред също те бият. Вижте, тук в тая къща, тук има вътре и такива сплашки, вижте. А те? Три става. Вато. Говори, че имаш ли аз ще взема това.
Tu că e mai la mașină, tata Chionice. Așa iubesc. Așa iubesc, tu că. Știi ce zici să Chionine cu mașină, tata Chionice. Dar să nu tai gărăscă, să nu-i spune cu sărăză. Atât am numai și mașină, tu znaști. Ele te gine ghize. E tam ti dau corte. Asi un scopo cade tu. Asi ghize, stai. Ai si eu stiu dat nu ti dam. Deci Vixe cadê essa? Deixa eu sair fora. Até a Manali nem é momento de casa da safe. И никъм с големи снайпери, виждам, че те са и там на... А, да. Идам, скъпо, имам такива гръца. Виж, той ще ги убивам от някой ден. Значи, най-скоро, тази нашли... Станали сме две игри, значи една игра сме станали на първо, а една игра на второ. Не. Я видял дори. Пуках им гумата. Просто исках да им спука гумата. А, идват! Идват! Тук долу се лапър. Долу. Не сам ли идват? Има някой там долу, чул го. Аз ще джъмпвам, знаеш, там ще огледам.
100. Добре, идвам, само трябва да си взема кофе, че пива. А буря бие по една, ама не знаеш. Тук колата ли да е? Минавам на улица, пахне телефона. Чакай, не, не, не. Убей го напълно. Къде ли? Аз убих един приятел на един. Ето къде стане. Ей там. Не знам, бях. Той се скина като мене. 105 нок. Той скин като мене, искам ти кажа, че скин като мене. Аз искам ти кажа, че аз съм ти кажа, че малко ти кажа, че аз съм ти кажа. Той бе. Той има две значки там. Не съм искал да придърпва където. Чакай, че той са натрупани тук. Колко много неща. Взех го, знаеш. Ой, има един на покрива е там, може. Пак малко оптика ми показва, трябва да имам късмет тайга. Райде. Тата и ти колко? Имаш ли някоя значка? И аз имам две, значи става три. Стой, това. Тата един отдолу има. Оцеля го 121 мобил. Аз искам да му, да му си взема кофърчето от мое. Пързи. Само да го взема. Е, не го взема! Ама аз го взема в ръката ми. Виждам го! Не му знаме какво трябва да... А, той е умря ли? А то? Това за мен ясно толкова много бие. Виждаме ни там.
Трето двама сме, сега ще ги, ще ги убием. Но те са на добра позиция, по принцип. Ето, айде да ходим към другата зона. Ама виж, после те ще ги напиш. Не, не. Ай, сега, А тя, бурята не е на там! Пана ли се добра полиция? Чакай, чакай, татък къде са ли бе? Виж на къде е бурята. Надолу и настрани. Идвай по-бързо! Аз се качих на зона. Оцелиха ме, не видях. Ей, къде убихме? Тук идвам, долу. Виждате, дойдох тук да скриш на място. И ти давам куфърче да пуснеш. Ромка.